12 души, сред които 3 граждани на Русия, 1 на Беларус и 1 на Албания, бяха задържани при специализирана операция срещу престъпна група, изнасяла стоки от нашата страна с възможна двойна употреба, използвани от Русия срещу Украйна, съобщиха от прокуратурата, МВР и ДАНС. Операцията бе проведена в Пловдив, София, Варна и Велико Търново. Освен руснаците, има още 2 задържани чужденци. Заместник главния прокурор Мария Павлова и председателят на ДАНС Пламен Тончев разясниха какви стоки е изнасяла групата и за кого. Един от организаторите на групата е регистрирал търговско дружество в град Пловдив. Дружеството е закупувало различни стоки с двойна употреба на обща сума около 4 милиона лева, оптични прицепи, балистични измерватели, авиационни радиостанции. Като възможни крайни потребители на изделията в Руската федерация, това са елитните войски, 26-ти отряд за специални предназначения, военно-морската пехота, ГРУ, ЧВК Вагнер, Ахмат и други.